Здравейте на всички, аз съм Зипизип. Днес аз откривам моя YouTube канал, където ще качвам геймплей на Halo 14 и Minecraft, по възможност CS от време на време, може би, не съм сигурен. Това е моят канал, аз съм Зипизип. Ще играя с най-различни хора. Не мога да ви обещая, обаче може би до няколко месеца ще имам преминем акаунт, не мога нищо да ви обещая. И надявам се да ви хареса това, което съм направил. Сега ще го видите, една компилация на Quake. Сервер ще е в описанието, музиката не съм сигурен, ако се сетя. Аз имах преди друг канал в YouTube, в който качвах пак същото, обаче бях с едно друго момче и просто нещата не се получаваха и спряхме да снимаме. Това беше доста отдавна, преди година или две. И сега изведнъж реших отново да започна, защото едно момче ми даде мотивацията, каза защо. Нали, да, няма да тук, пък ще обяснявам. Това е тема за съвсем отделен клип. И ако ви хареса клипа, може да го харесате, да дигнете палчета и да се абонирате, ако харесвате това, което правя. Няма да откажа. И се надявам сега това да ви хареса. Чао!